Кажи, какво правим? Бъркаме си в носовете. Окей. Не му е извадил с по човек, не. Няма. Не искаш ли Гарри Смут? Не. Много съм изморен за да играя да уитнеш човек. То нещо не се прави в нея! Много съм изморен, не ми пука. Ти не си нормален! Ти ме дразниш и ми напрягаш мозъка много. Здравейте, аз съм Шеро Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в следващият епизод на The Witness. Ако искате да продължим с тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, да продължаваме. Ти ми обаче клипче, ще се го качувам в моя канал. Искаш ли да минем това, тази мелница? Еми, както кажеш, мисъл, като те гледам, ти вече си се запътил на там. Добре. 100% това има общо с ето това. Само че... Корените. Да. Само че... Каква е логиката? Някакви идейки имаш ли ти? Чай са. То не. Нямам идейки. Просто трябва да събера ето тези тук. Чакай малко, че тук... Направих кръст и го отключих. Така... Добре, защо тези стълби водят надолу, като аз искам да се кача нагоре? Ох, боже. Нямам идея. Ами... Уоу! Какво е това място, бе, човек? Въй... Къде да знам? Изглежда готино. Чувам странни звуци. Охо! Попаднахме на нещо интересно. Да видим. Трябва да отделя белите... Имам идея. Да, това, където няма черно, мисля, че няма нужда да го заобграждаш. Това ти е целта. Точно това имам предвид. Ето така. О, да! Yes! Уоу, погледнете в каква лаборатория попаднахме, хора. Само едно минах от тия неща. Искаш ли ти кажа къде беше? На земята беше едно пъзъл, че имаше. Я се огледай около кино нещо. Не бе, не вътре. Отвънка, отвънка беше, отвънка беше. А, е това. Аха, тук да ти го кажа какво беше. Значи почти, а, така. Напред, две. Това там, е долу. Триъгълник. Не бе, не бе, няма нужда. Какво правиш в момента? Ето така. Не! Е, тръгна! What? Как не? Аз... Чакай, я пак го цъкни. Да. Аз минах... Дай му нагоре само. Дай му сега. Така, най-краткият път мини. Това? Е, така го минах аз, да. Еми, той така и така работи. What? Това е странно. Това да не ти отключва някакъв път, никаква идея си нямам. Това не мога да го мина. Не знам. Дори не мога да му схвана логиката. Ще се мъчим една година. Васе, Васе, Васе. Знаех си, че този момент ще дойде, когато няма да можем да минем нищо. Хора, искам да ударите лайк бутона, защото този клип ще го снимаме 10 часа сигурно. Даваш ли ми да научкам? Не. Защо? Хората те подозират, когато научкваш. Окей. Искам да се обосновеш и тогава. Никаква идея си няма. Я мине ли за призовите отзаде първо? Кои тези отзад да мина? Аха, така... не знам. Ужас. Ужас. Мозък работи. Имам не работи бе човек, не мога да се сетя никаква идея. Ще ми потече кръв от носа още малко. Не, никаква идея си нямам. Размъндра се ги насякъде, се ще нацелиш нещо след 10 години. Васе, излез! Васе, излез! Васе, излез! Васе, излез! Откъде да излеза? Отвънка, навън. Защо? Искам човек, да видя нещо. Писта ми искам да се разкарвам! Ми да не си влизал в този пъзъл. Излез, довери ми се, мисля, че имам някаква идея. Имам някаква минимална идея. Мисля, че по мелниците имаше нещо, което можеше да пипаш. Мале, провери. Това спря. Дай на... Я го пусни на другата страна, значи просто трябва да го пусни. Абе, нещо да не е с тия корени, бе. Никакво с тия корени няма да е, бе, Василе. Влез в мелниците и я включи да се върти. Така, излез сега. Стой. Отдалечи се малко. Отдалечи се малко. Цъкни това бутона за пускането. Я да пробвай да движиш по мелницата нещо. От центъра. Чакай малко са. Ти лут ли си? Добре, какво от това?
Да не е към щупеното нещо. Не, само насам ми дава. А, може би когато сочи към слънцето, не знам. Абе, защото се ти така прокатирано. Я пробай да го мърдаш надолу нагоре. Давай на другата не ме свеч, да към края и... Не ми дава, само на това ми дава. Я пробай нагоре само да даваш. Нищо не става. Човек, тъпли си. Кво да направя са? Забе, допри го, до... някой бе. Ето бе, добрял съм го и кво? Сега го пусни просто, пусни го. Седно го махаш. Ти нормален ли си? Не знам, виж че става нещо. Нищо не става. Бате, кой може да го мине това сам, невъзможно е. Колко IQ ти трябва, бе? Със сигурност повече от нас. О, как ще псувам. Омага бе, човек бе писна ми от това. А на мене не ми е писнало. Казвам ти, не издържам. Казах ти, че е подобие на ДНК. 20 пъти. Кое е подобие на ДНК? Сивия пъзел. Той е? Да. И не ме карай отново да го повтарям. И не започва от тук. От тука? 200 пъти ти дадах подсказка и за това. Дразниш ме. What? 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 Направих го сам! Мале, гадка ще имам! Сериозно ли? Това беше... Щях да заспя. Човек, що бе? Интересно беше. То беше интересно, но... За да изгледам този дядка, ми отне 36 минути! А, не само за дядката, за това, че той каквото ти обясни, ти нищо не разбра. Добре. А, уау! Какво става сега? Пак ли ти бе? Не, разкарах се! Не искам да те гледам! Ма това е същия клип! Ама защо? Ти минеш през болката, през която аз минам. Не, не искам да го гледам повече, дядо, разкарай се от тук! Аз мисля, че има нещо общо вятър. Какъв вятър бе? Да, не ти казвам директно, за да се сетиш сам да помислиш все пак. А, да се върна пимелницата. Много интересен клип, нали? Ох, боже! И го изгледа два пъти. Млъкни! Пусна ли си да се мърда? Не знам. Да. Добери. Сега, казал съм ти вече какво да направиш. Сезам! Какво трябва да направя? Казвам ти за сега. Пъзелът е от мелница да минеш на друга мелница. Сега, примерно, както си тръгнал, видиш ли тази чертата отляво? Да. Ката по нея. Огънче! И така да я прехвърляш. А това какво общо има с клипа? Така да я прехвърляш по всичките мемеци. Сега давай нагоре, давай нагоре го пусни, давай нагоре го пусни! Ма умник, бързо! Чакай. Май го изпуснах, не знам какво стана. Ами не знам дали трябва да е така, може би така. Не знам, аз тук малко го научвах и накрая изхвърча нещо като феичка. Нещо стана, а прехвърляме горе. Размята ли те горе? Чакай. Това трябва да го запада. Правиш... Запали се. Да не кажа какво правиш на мелницата. О, о, става нещо! Ето! Хора, това е нашата интелигентност, аз съм го минавал това наскоро, за да знам, нямаше да се сетя иначе какво да направиме. А вас ето, повижте какъв е посак. Нашата интелигентност стига само да си задоволяваме. Бързо сега отиди! Така бе, направи нещо. Това трябваше да стане. Сега ще ме... забравих. Не помня какво направих тук. Това беше за друг пъзел, няма значение. Не помня как го минах това. Забравих бе, човек.
Ох, деденце, деденце! Какво да те направя, деденце, сега? Сетих се за нещо обаче. Какво си сетил? Васе, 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 мисля, че излез от тук, махай се, бро. Защо? Това спираме ли го до тук? Излизай. Махаме ли се от този пазъл? Не, излез от навънка. Няма да се махнем от този пазъл, не, ще го направим и не ми пука. Излез, махай се, отивай към града. Нали, знаеш, ето виж този пазъл. Отиди където трябва. Имаше една дупка тук. Не в града, не в града, в тая каменяцата вънка. Аха. Ето тук напред, зави наляво бе! Хай. Надясно, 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 къде се? Няма, аз ставам, чао. Та дупка. Ало, монстре. Толко ли си не ориентирам бе? Ориентирай се горе-долу къде трябва. Качи се по стълбите, дай наляво сега. Сега? Къде е ляво? Ето. Дай напред. Дай надясно. Зави надясно, дай напред. Дай наляво сега. Погледни на шибаното ляво. А! Дупчица! Дай какво? Човек, връщам се в моята игра да видя как съм го правил, не ми пука. Не, ще те убия. Не, аз не съм мазохист. Добре, минавай си го сам. Чакай. Няма да е лошо да го запомниш това. Да, това се опитам да направя. Но не знам къде да го въведа сега. Искаш ли на някоя друга игра да снимаме? Не. Добре, искаш ли до тук да спра клипа и друг път да се върнем да довършим, когато сме... Аз не се шифувам, ще се върна, ще се върна да го проверя от моята игра. Не, няма да го проверяваш. Еми, аре... Не искам. Така, за 47 минути успяхме да... Чакайте, едно нещо, да направим. Да отворим вратата. След което долу да минем един-два пъзела и да, това цялото беше за 47 минути. Аз знам едно нещо. Мисля, че няма да има повече клипове на тази игра. Вместо да се качиш и да пробваш да минеш всяка една дупка по мен, ти като не стане един път се отказваш, бате. Ама не става? Ма става, ма ти вместо да ми дадеш да се опитам аз. Нали е друг пъзел, защо ще правим различни неща? Не имам някаква идея за това. И ти го направи до някаква степен. Смисъл, това нещото с бруката, дето се размандърса навсякъде из въздуха, беше правилно, ама не помня какво се случваше нататъка. Да, ма, аз исках да го прехвърля на друга перка, проблем беше, че не ми позволяваше. Я напиши Айнщайн в интернет. Защо? Е така. Мале, да представяш ли си да пробват на най-умния човек в света да пробват тая игра и да не може да я мине? А, аз съм сигурен, че той няма да я мине, защото това не е логично. Какво още малко ще ми каже, че ако има някъде муха по това... Чакай! Чакай! Сетих се! Този дядо показа нещо. Ей това. Да, то това е целта по принцип да си ги позираш снимките. Виж муха, ла. Абе, това може би има нещо общо за вратата. Той казва си, че всички ние сме изградени от аминокиселини. Как е строеша на аминокиселината? Бате, по химия съм тройка. Браво. А, чакай, виж. А, така, точно. Не, Васе, не това. Това? Намери молекулния им строеш, бе. Това се опитвам да направя. Чакай малко, този спомена бе това на Микеланджело. Бе, отвори снимки, бе. Какво си ми отвори от тук Википедията? Ето какво трябва да направим. Така. Ама ти до сега го правиш. Не съм го правил. Стой сега, гледай сега! Сега ще построим! Да... Чакай, преси си да е ВЕРА! ПАТКА! Мале ли кой си, че сработи? Искаш да ми кажеш, че трябва да забравя абсолютно всичко, което съм учил и да кажа йо лавата и да го научкам. Това разбрах. Ало! Да бе, чакай бе, гледам си Инстаграма. Бате да ти и на Инстаграма. Така, давай сега, казвай. Дай на... Дай му наляво. Не, надолу, върни. Тука надолу. Да. Стой. Напред. Да, горе. Продължавай така. Давай. Надолу, бе! Надолу, още надолу. Продължавай, заобиколи го сега до другия край. Опа, изпуснах. Ще убия, брат. Така.
Да. Продължавай. Ето тук. Патка. Нали нещо? Ох, човек, моля ти се, штръкни някъде, моля ти се игра, обичай ме. Се хрумна ми идея. Излизай от тука. Ти си го минал на вас, мелница. Минал си го. Довери ми се. Как сигурен съм. Минал, бе. Сетих се за нещо. Виж, че мелницата се движиш. Може би онези черните неща също можеш да движиш. Трябва да се качиш на някаква висока точка и да ги размърдаш. Какво са? Качи се на високо. Махни се от тука, бе. Махай се от мелницата, отивай на онази черната сграда отгоре. Махам се! Махай се! Махни се, бе, малумник! Не ти трябва мелницата, ти казах, ти го мина тун вас и свръкна вата като се изстреля. Давай! Качи се нагоре на високо, бе. Тя флюнгел. Защо? Не питай защо ти казвам от черната сграда, мисля, че защото и пътя е черен, който ще отчуя там. Качвай се. Гледай към черното. Към кое черно? Бате, малумен ли си? Ето на това. Е, какво като? Махни се от тук. Мисля, че онова кръгче е началото. Ти иди от... Я пробай да го мърдаш. Е, бате, аз съм гений. Аха. Усъм гений, ямак. Ама, това ни секва. Еми, остана само унази каменната сграда, дето няма нищо върху нея. И мисля, че е тази, защото има дупка точка. Да, качи се на нея. О, то наистина, че там нямаше нищо и ние се чурихме защо е така. Да, гледай, дърпи го към теб. Точно това е, бе, човек, бе. Омага. И сега? Мърдай. Мърдам. Мале. Отивай бързо, там бързо към... Да бързо. Бързо, бе. Бързо, преди да изгубим пътя. Давай, карай, ходи. Бързо, че още пада от това. Още бати струята пусната. Я пробай да мръднеш. Пазел! Омага! Стана нещо, бе, аз съм гений. Мале! Омага, толкова много форми. И всички си трябва да ги направим. Това са може би пъзелите. Да. Не, бе. Това са пъзелите, които трябва да правим. Нали знаеш, че и тази дупка не сме я минали? Сме ли го минали? Не, това не сме го минавали. А то не се е отключило още, май. Ето, отключено е. Аре, спри да пееш, помогни! Абе, хрумна ми идея. Ти добре си го почвал и накрая си го усрал. Знаеш какво? Да ти казвам ли то по-студен, мисля, че го разбрах как. Махай се, изчезвай, лед те замръзна, фризер. Фризер, Антарктида. А така, топло. Студено. Топличко. Студено. Топло. Студено. Айде, джинги би. Виж, Тетрис! Добре, да, разбрах. Ама аз направих подобно нещо! Ми направи го, ама завършваше всеки път като идиот. Е, са, това е друг въпрос. Оставам те малко сам, виждаш ли тия двете струкички? Предполагам, че можеш да се усетиш, кога да направиш. Аре, брат, мисли малко, не ги научквай. Знам, че са малко изборите, ама пак. Тъпо е така. Ей! Муцка да, научка ги, браво, на последна. Айде млъкни сега, важното, че го направих. Добре, и с това тук сме готови. О, чакай. Има една дупка отстрани. Виж тия корени, не ти трябва за нищо. Аха. Виж къде сме, бе. Васе, продължи. Чакай, това не е и задната врата. Точно, това е. Дядо, идвам отново при теб, гад мръсна. Васе, мисля, че му схванах логиката на това отзад. Отзад отиди. Мисля, че му схванах логиката на това първото. А това. Виждаш ли, че има други краища, които са скрити там между... точно при джуджавките? Първите. Да, ето, това го виждам. Давай, мисля, че... Я пробай да ги отделиш първо отделно. Дай сега, слушай ме. Давай нагоре, а така. Не, ма! Надолу! Върни се! Още се върни! Той така! Дай наляво!
Дясно, наляво. И... Много си бавен бе човек, мисля, че ще идеш надолу бе. Надолу, надясно и финиширай. Това не е финиш. Стана ли нещо? Не, изсъхна ти главата. Топло. Топло. А, да направим фигурка! Нагоре. Не, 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 мисля, че трябва да додолу. Дай му додолу, бе, тапак за гредики, бе! О! А, какво? Кой е тапака сега? А-а! Ама, виж сега, просто дай му нагоре. А, видях, бе, тези изчеза! Ясно ми е, ясно ми е, да прего пак, точно тук ти казва. Дай, заобради ги, дай додолу, додолу го дай. Това е, това е човек. Yes! Мисля, че не трябва да ги отделяме, а трябва да ги заобградиме и да направим фигурка. Да. Не, надолу бе, надолу бе, ти къв си бе. Така. Да, нагоре, догоре, напри го на обратното на същото. Трябва само от едната страна да го ползваме. Така. А бе, ти, защо не го напри го както долу си го направил? Как бе? Бе, стигни до края бе, ти нямаш ли памет? Надолу сега, двете черни ги допри. Така. Още. Така. А, така, е, готов си. Това? Мисля, че така. А! Добре, виж сега, огледай го. Давам ти 2 минути да се сетиш, каква е логиката. 2 минути имаш. Сетих се всякото да пира черната точка. Хубаво. Дегнал съм се назад и се отказвам вече да игра, не искам повече. Знаеш ли какво ще кажа? Не знам дори как сте някакво... Не знам дори как стигнахме до този извод, в смисъл да градирам се чувствам. А как да минем дядото? Мисля, че този дядо е неминуем. Добре хора, това, правим кратка пауза и ще се върнем някой друг ден, защото мозъците ни забиха и на двамата.